Здравейте на всички! Покрай пандемията направихме доста голяма пауза в нашите събирания. През това време така усещах как ме охваща една инерция и си казвам сега дали да почваме отново да се събираме. Дали Олег ще бъде свободен да може да правим заснемането. Но през времето прочетох няколко книги на един писател Джон Пайпер, който във всяка една от книгите обединява трима Божии мъже под обща тема преживявания. И тези книги така много ме насърчиха за това, че трябва да продължиме събиранията. Защото биографиите са много голямо насърчение за всеки един християнин. Особено много от пуританите препоръчват на пастирите, когато изпадат в униния или в някаква дупка, да четат биографии на други християни, за да се насърчат и да приповдигнат духа си. По повод четенето на книгите има така едно интересно записка на един човек, Ернест Рейтсингер, който казва книгата на Ричард Сипс. Това е един от пуританите, от известните пуритански писатели, е станала огромно благословение за Ричард Бакстър, който след нейното прочитане е написал призив към неповярвалите, която видимо е повлияла на друг човек, който се казва Филип Додрич, който в свой ред е написал друга книга по изхода и същността на истинската религия. Този труд пък е повлиял на Уилям Уилбърфорс, бъдещ английски политически дятел и борец с робството, към сериозни размисли за вечността. Самия Уилбърфорс е написал книгата «Практическото разбиране на християнството», която пък е запалила душата на Ли Ричмънд. Самия Ричмънд написва книгата «Дъщерята на млекаря», книга, която е довела хиляди хора към Господа, сред които е бил и Томас Чалмърс, също велик проповедник. Тази поредица, която ви споменах на Джон Пайпер, е с общото заглавие Лебедова песен. И той разказва така една много интересна история, ако сте чували за Аврелий Августин или Свети Августин. Август 430 година, 4 години преди своята смърт, той предава своите пълномощия на скромния приемник, който се казва Ираклий. И по време на церемонията Ираклий е проповядвал, като зад гърба му на епископския престол е седнал вече застарелия Августин. И Ираклий, който е бил под действието на осъзнаването на собствената си несъстоятелност в присъствието на самия Августин, казва: «Щореца, Щореца свири, пък в същото време лебеда мълчи», като има предвид себе си и свети Августин. И Пайпер така прави интересно наблюдение, казва: Ираклий едва ли тогава е знал какво влияние може да има Августин върху църквата в следващите 16 столетия. И че всъщност тази лебедова песен, която той нарича това влияние на Августин, не замълчава всички тези 16 столетия. И
и тя повлява на много хора след него. Един от които е и Мартин Лутер. Знаеме 1517 година, той забива 95 тези си, с които започва реформацията и всъщност се заражда протестантството, в което ние се намираме като църква. За него пък има друга интересна история, която се е казвала в някои проповеди, но става въпрос за Ян Хус, който е изгорен на клада около 100 години преди Мартин Лутер да забие своите 95 тезиса и преди да го изгорят, той казва, че ето вие сега изгаряте една гъска, но след 100 години ще се появи лебед, който вие няма да може да го накарате да замълчи. Точно влиянието на живота на тези Божии мъже, които са били пример, е причината и да направим тези наши събирания, за да може да се насърчаваме от техния живот и да бъдем запалени от него. Днес ще разгледаме живота на Уилям Уилбърфорс, който е известен за част от хората с това, че се е борил против робството и с самата търговия с роби. Има няколко мисли, които Пайпер негови на Уилям Уилбърфорс цитира. И те са във връзка с следното. Това, което е интересно за живота на Уилям Уилбърфорс, освен че той е бил политик, в същото време, без да има богословско образование, той написва само секунда, написва една книга, която се казва практическо разбиране на християнството. И причината да напише тази книга е в това, че по това време вече е било модерно да се говори, че не е толкова важно да се знаят доктрините и истините от Божието Слово, колкото важно е да има морал, да има, да набляга се на етиката. И по този повод той изказва няколко мисли в книгата си, като казва: пагубният навик да се разглежда християнския морал отделно от християнското учение постепенно набира сила. Като основните доктрини на християнството все повече са се губили от погледа и, както е следвало да се очаква, системата на морала е започнала да увяхва и да се разлага, като е прекратила своето подхранване от първоначалния източник. Т.е. първоначалния източник са доктрините, основните доктрини в Божието Слово.
Друга мисъл в тази връзка, която Пайпър споделя, е следната. Той казва, едва ли може да четем Божието Слово и да не забележим колко силно Бог иска да ни види в нас чувството на любов и привързаност. Радост, която е възложена на нас като заповед и като задължение и като наше надлежащо поклонение. Да имаме хладно и безчувствено сърце, това е престъпление. Друг негов съвременник казва, че присъствието на Уилям Уилберфорс е било пагубно за всяка глупост и безнравственост, а неговата радост е била неотразима като първи детски смях. За неговите ранни години той е роден на 24 август 1759 година в Хали в Англия, като неговия баща умира още когато той е бил на 9 годинки и Уилберфорс го праща да живее при неговата леля и чичо. В тяхния дом той попада под евангелско влияние, като още когато е бил малък, Уилям Уилберфорс се възхищава от Джордж Уитфилд, Джон Уесли и Джон Нютон. Но неговата майка, понеже се страхува той да не стане методист, го праща в друго училище, където вече той загубва това влияние, което е имал. И в последствие живота му отива далеч от религията. По това време думата религия е била дума, която е имала положителен нюанс, за разлика от днеска. И тогава той се запознава в новото училище с своя връстник Уилям Пит, който след няколко години на 24 години става премиер-министър на Англия. На 21 години само Уилям заема поста в палатата на общината в своя роден град, за което са му били необходими, това е, за тогава е била много голяма сума, 8000 фунта. И страничен човек казва, че свидетелство за това, че освен, че всъщност парите, но и потресаващия талант на оратор са му помогнали да удържи победа над своите опоненти. И че всъщност това е този въпрос на Уилям Пит, който е станал премиер-министър. Той казва за Уилберфорс, че Уилберфорс притежава един от най-добрите най-доброто природно красноречие сред всичко, което е познавал. От този момент, от своята 21 годишна възраст, Уилберфорс започва своята политическа кариера. Той до края на живота си не е останал в английския парламент и не е престанал да се бори за каузите, които една от които е била за борбата, неговата борба против робството. Както може би така и съвременния и български парламент, то взето те са имали така доста големи почивки летни между сесиите и са имали време да прекарват, да пътуват на почивка. И на една от тия почивки негов стар приятел и колега от университета идва с него и неочаквано за него той се оказва силно вярващ
християнин. И като самия Уилбърфорс споменава, че всъщност този негов приятел не се оказал типичния евангелски вярващ, което и съобщували много добре и часове се говорили за Бога и за вярата си. Като в този точно това лято Уилбърфорс намира копия на тази книга на Филип Додрич, която споменах в началото, Произход и всъщност на истинската религия. Те са говорили за нея, но това лято на практика Уилям Уилбърфорс получава само умствено съгласие и възприемане на истините от Словото, без те все още да променят самия него. Следващото лято отново в почивката между сесиите, те отново отиват, пропусна да кажа, на Френската ривиера на почивка, където пак идва този негов приятел, но вече говорейки си върху Словото, Господ докосва неговото сърце и интелектуалното разбиране вече преминава на ниво промяна на сърцето и обръщане към Бога. Това, което се случва с него, е, че Господ започва така да му променя отношението към финансите по начина, по който той живее така един разгулен живот, който изцяло давайки се на удоволствие. В последствие на което той преживява един период, в който има доста тързания относно неговото положение, начин на живот, който е водил до тогава. Той е на кръстопът дали да продължи да участва в политиката, и което е било така много тревожно за неговия приятел Уилям Пит, който вече е министър-председател на английския парламент, и така не е искал да губи свой приятел и съмишленик в политиката. И тогава Уилям Уилбърфорс решава да напише едно писмо на Джон Нютон. Ние преди това сме имали лекция за Джон Нютон. Предполагам, повечето от вас знаят, ако не друго, че той е написал текста на песента, която пеме днес, Чудна благодат, който е бил моряк. В края на плаването се започва да се занимава и с търговия на роби. И в този момент Господ го среща и след време той става проповедник. И вече в старост, когато е бил на 60 години, всъщност тогава Уилям Уилбърфорс пише това писмо към него с желание да се срещнат, но по възможност това да не се знае, защото неговите колеги от парламента нямат много добро мнение за Джон Нютон, което е нормално. И в самата си среща с Джон Нютон той получава много насърчение, че да не се отказва от политиката. Отделно той споделя Джон Нютон, че имал така вътрешно, че той се е молил за него и имал вътрешно убеждение, че Господ ще го докосне и ще го доведе до себе си и го е насърчил да продължава. И така, прибирайки съм вкъщи, тези тързания са отпаднали и във времето е получил това убеждение, че трябва да продължи с политиката, се затвърдило в неговото сърце.
И така като общи неща за това, което е вършил в английския парламент, неговата борба продължава почти 46 години. От 1787 година до 1833 година, като пораженията и на успехите в този път биха заставили всеки друг политик да избере друго по-леко попреще, но не и Уилбърфорс. Цялата си съзнателен живот от 21 години до 74 годишната си възраст той заема място в парламента, като след първите си 20 нелеки години и 11 неуспешни опита през 1807 година е прият закона, за който отменя робството, който отменя търговията с роби. Но чак 1833 година, което е след 26 години, само 3 дни преди смъртта си се приема втори закон, който вече отменя и самото робство. Освен на тази така основна негова борба в живота му против робството, той е бил изключително така разностранно насочен да помага на хората в нужда. Борил се за облекчаване на труда на хората, даже се е борил против лошото отношение на хората тогава към животните, което е показвал неговото така меко сърце към не само към хората, но и към животните. През цялото това време на борба е била съпътствана, освен с трудностите и противоборството от страна на негови колеги в парламента. В цялото това време е имал и доста лични проблеми, които биха, така да се каже, са борили всеки един човек да продължи в тази борба. Камо ли пък да бъде, така да се каже, един истински и така жив, посветен на християнин. Част от проблемите са били семейни. Най-големият син Уилям в един момент отпада от християнската вяра. И там, където е бил пратен от баща си да учи, започва да води един разгулен живот, да харчи всички пари, които баща му праща, и в този момент се налага той да спре да му праща пари. Въобще баща му така го отрязва доста сериозно, и макар че след време този най-голям син негов се връща във вярата, но пък другата му, така да се каже, тревога, той всъщност през живота си има 4 сина и една дъщеря. Другите по-малки трима синове в даден момент, така да се каже, му обръщат гръб и в последствие стават католически свещеници, което също е било допълнително разочарование за него. Малката му дъщеря умира също млада от туберкулоза. Успокоението му е било, че
че тя е била станала Божие дете и че отишла при Бога. Това е било като успокоение. А освен това, значи при условие, аз така като се замисля, то е той си отива при Бога, а още през 1878 година той има заболяване на стомаха, язва, и по това време са давани от докторите против такива болки, е даван морфин, който не е бил познат като вещество, което може човек да се пристрасти. Естествено са били в малки дози, но това е оказало влияние върху неговата така менталност. На момента е бил по-разсеян, по-така в някакви психически състояния, но обвеяност и и причина до някъде от време на време да изпада в някои депресии. Другото, което е било като всъщност трудност в неговото семейство, освен неговите деца, самата неговата жена също по определени причини често е изпадала също в депресии, така по някой път се оплаква от мъжа си. И всички тези неща той е трябвало да ги преодолява, в същото време да върши своята работа в парламента. И както казах, тези всички неща не са му попречили, или по-скоро в молитва и в търсене на помощ от Бога, той преодолявайки ги, за външните хора, които са били негови приятели или колеги, със свидетелство, че рядко са виждали толкова жизнерадостен човек като него. Има свидетелства за него, за неговото отношение към... Той много е обичал и се е грижил за своите деца. И има свидетелство за него как в един момент той има някакво писмо, което не може да намери, и така малко напрегната ситуация, важно писмо. В този момент от горния етаж, където играят децата, се чува някакъв необразим шум. Всеки от нас би реагирал така доста нервно, докато той направи, той в един момент казва колко е хубаво, когато, нали, човек има деца и че те са голяма радост, което е било свидетелство наистина колко много обича децата и за неговото всъщност смирение в живота си. Както споменах за книгата, която той е написал за християнски живот и която основата на книгата и целта на книгата е била важността на доктрините, и то основните доктрини, както той ги нарича, по отношение на греховността на човека, по отношение на Божия съд, жертвата на Христос, и както и действието на Святия Дух, който ни води към освещение.
И наблягането на тези доктрини е всъщност основата, която, която му е дала сили, която го е променила и го довела до едно близко общение с, с Бога, за да, за да може да преодолее всички тези трудности, не само да ги преодолее, но, но да се изправя и да, и да живее един живот с радост в Бога, която идва от това, че от прошката, която има, от, от самото присъствие на Бога, и това го води до един живот, който той иска да, да отдаде на Бога в всяко нещо, което той може да има сили да направи. И на едно място той казва, ако има още някаква нужда, ако някой още се нуждае от подкрепа, от насърчение или от помощ, както казах, той много се е грижил за хората в, в трудно положение. Той казва, ако има такава нужда, тя трябва да, да бъде изпълнена. Това, което не споменах, е, че интересно тази книга, която, макар че той не е бил богослов, е написал тази книга, признание за това, което пише в книгата и качеството, така да се каже, на самата книга, свидетелство за това, че Джон Нютън, който е бил в последствие и негов духовен наставник, след, ако не се лъжа, цитирам малко по памет, 3 месеца или след издаването на книгата е прочел няколко пъти. И той казва, самия Джон Нютън, че тази книга е била много голямо насърчение за него. Тоест имаме един пастир богослов, който всъщност е насърчен от една книга, която е написана от политик без никакво богословско образование. По отношение на, на тази книга исках да прочета няколко още откъса от нея. В която той споделя, че, че хората не считат християнството като път, който е оправдание на нечестивия, чрез смъртта на Христос за тях, когато те са били грешници. И че това, което те не разбират, е, че принасянето на плода на святост е следствие, а не причина за нашето оправдание и примирение с Бога. Всъщност, това, което се мисли по това време, и до някъде може да се каже, че за днешното време също важи. Хората и много хора днеска, даже в църква, казват, важно е да общуваме с Бога, сега тези доктрини, тези истини, те само ни разделят, ние спориме върху тях. Важно е да общуваме с Бога и да се обичаме един от друг. Но въпрос е, кой е той Бог, с когото да общуваме, и дали ние всъщност разбираме добре кой е Бог и кои сме ние. И когато ние разбереме всъщност какво представляваме
и нашата греховност пред Него и Неговото величие, тогава всъщност ние разбираме, че в своята святост Бог благоволява да общува с нас и показва своята милост, като праща Христос, за да може ние да бъдем оправдани и да бъдем спасени. И как тогава не бихме отдали, нали, целия си живот на Бога и както казва Словото, че ние не сме свои си, но сме с цена купени и всъщност нашия живот не принадлежи на самите нас. Но много често ние вярваме в това, че Бог ни е спасил, че Бог ни е простил, но като че ли нашия живот си остава наш. И ние се обръщаме към Бога само когато имаме нужда. И това е така, в моя размисъл, една от причините да се събираме и да размишляваме върху живота на пуританите и така да се каже и техните последователи. Защото това са били хора, които наистина са посвещавали, въпреки своите недостатъци, те са посвещавали своя живот на Бога и в своето смирение и покорност пред Бога са били проводници на Неговия живот и на Неговия образ в самите тях, въпреки техните слабости, въпреки тяхните грешки. Както казва Словото, Бог показва своята слава в едни пръстни съдове. Това и виждаме и в живота на този човек, на Уилям Уилбърфорс. Как въпреки всъщност трудностите, които той изпитва, са карали той да се приближава към Бога, да търси Неговото присъствие, Неговата помощ и Бог се е прославил в него. Това, което така мога да продължа с проблемите, които имал, последствия здравословни, той получава някакво, едното рамо започва да му слиза по-надолу, някакво изкривяване на гръбнака, последствие на което едното рамо започва да му слиза по-надолу, а в годините главата се отпуска надолу и почти стига до гръдния кош и това, което споменава него все време, казва единствено благодарение на жизнерадостния му нрав и постоянното смих, която на лицето, просто той не е изглеждал нелепо, както би било нормално в едно такова положение да изглежда. Още след може би някои неща така малко разбъргано ви ги поднасям, но след като той повярва изключително времето, което той отдели изключително много време на четене на Словото, на книги и на молитва, което също е била една от причините, нали, като основата за този живот, който той води по-нататък. Приятели, свидетелство, че даже когато в къщата му има гости, така от най-висшите кръгове, той не е слизал
в гостната, където са били гостите, докато не свърши това, което е почнал да чете или, или ако се е молил. И по време на самото тяхно гостуване, той е преди храна се е молил, както се е молил и за гостите, така за своя дом. И много често, когато пък семейно са вечеряли, той се е молил и за своите слуги, които са в къщата са били. И когато те са били болни, той е бил до тяхното така легло и се е молил заедно с тях. Казва се, че имало дни, в които цели дни той е оставил в стаята си, за да се моли. И споменава, че излизайки от стаята си, нали, Божието присъствие продължава така да е с него и да го подкрепя в останалата част от деня. Също една от причините, така да се каже, той да устои в всички тия борби, разбира се, и негови приятели, съмишленици, вярващи хора, които са го подкрепили, излучавали се заедно словото и са се молили заедно. Това, което той е направил в политиката и специално в тези две негови борби по отношение на търговията с роби, по отношение на, премахване на робството, имал изключително много врагове и това, което направи, може би не може да се, не знам дали има нещо, с което може да го сравним днес, подвига, който той е направил, защото в този момент Англия изключително е разчитала на свои колони в Западна Индия, в които не е могло да се помисли, че може да се отмени робството при условие, че всички тези плантации, които са били там, са били на основата на, робския труд. Друг проблем е бил, че даже и да се отмени робството в Англия, тогава всъщност другите държави, които използват робския труд, ще бъдат изключително много облагодетелствани и на практика ще бъдат по-напред икономически от Англия, ако това нещо се случи. И наистина противоборството против него тези всички години било изключително голямо, но това, което е интересно, че когато 1807 година, първо, когато се отменя търговията с робите, той е тръгнал да каже така няколко думи, но в същото време е бил прекъснат всички негови колеги са били изправени и три пъти са извикали ура. Тоест, във времето с неговото постоянство и доводите, които той е събирал и фактите, той е успял да убеди своите колеги в парламента, че, както той казва, че наистина това е един голям грях, едно голямо зло, което Англия прави по отношение на, робите и на самото съществуване на самото робство. Друг така интересен момент е аз това много не можах да го разбера, като го чета, но в, определен период от време в колониите на Англия е било забранено да се благовества. И той също се е борил в това отношение.
И се казва, че Уилям Кери, който е един от така първите големи мисионери, се е налагал да стои в някакъв град, докато този закон не се приема за освобождаване от забраната за благовестие. Тук е място спомена, че освен всичко, което казах, той е участвал и в много мисии, международни организации. Тоест, неговата работа е била насоченост и усилия изключително в страшно много посоки, което говори за неговата ревност наистина да прави добро, както казва Словото. Че ние сме призовани да правим добро и това, което има сили нашата ръка да направи, това добро трябва да се направи. И той е живял съобразно с тази истина. Общото материал е така доста обемен. И гордо може да завърши с това, ако има някакви въпроси. Да. Аз те направих, защо Бил Бърфор се среща с Джон Ньютон тайно. Кой ще бъде запоставен в такава среща? Кой не е така? Ньютон? Не, Ньютон, а Уилбърфор ще бъде запоставен. Защо? Ами, сега, понеже... Това, което аз така ви разказвам е по... Аз може би не го споменах добре или съвсем точно в началото, е по книгата на Джон Пайпер за него. Всъщност книгата, която чета, тя обединява три личности. Джон Ньютон, Уилям Уилбърфорс и един малко по-известен, неизвестен Божий човек, Чарлз Симеон, като той ги обединява под обща тема твърдост и сдържане. И наистина от това, което той пише, не става ясно защо. Ами, може би трябва да се има предвид, че той е бил съвсем в началото на вярата си. Тоест, той едно лято, когато, второто лято, когато отива с неговия приятел, който е бил вярващ, той тогава наистина Господ докосва сърцето му, не само умствено приема истините, и той е бил съвсем млад вярващ, който просто е бил на кръстопът, дали като е бил изобличен за начина, по който е живял, разгулния живот. Той в този момент, всъщност, аз пак имам материала доста голям и някои неща ми излизат в главата малко по-късно. Той в този момент, изобличен, решава да една четвърт от финансите си да отделя за благотворителност още в началото. И в този момент тя даже темата точно това беше, че Уилбърфорс, християнин политик, може би в този момент той си е мислил дали политиката не е нещо мръсно, нещо както, нали, днеска се говори. И тоест, той не е бил сигурен какво ще стане и как ще продължи, и затова се е притеснявал. Първоначално, преди да направи този разговор, се е притеснявал това дали няма да бъде зле поставен самия той. Какво отношението на парламента към Джон Ньютон? Всички са били настроени против него, с изключение на... Има малки изключения. Аз не знам дали някой е гледал, има филма Изумителна благодат, която е направен за него, който е, нали, съвсем бегло, както повечето филми, не са точни нещата, но там се показва, че той има така един-двама съмишленици, както и този все пак негов приятел Уилям Пит, който е бил министър-председател на парламента. Най-вероятно това е враждата между света и вярващия човек, според мен. Да, не е изключено, да.
Макар че е интересно за Джон Нютън, че той когато повярва, продължава няколко години да... Той се жени за, в този момент с любовта си от младежките години и тя го е убеждавала и имала разговори с него, но той е продължавал една-две години да плава и да се занимава с роби. Но преди последното си плаване необяснимо и за единствен път в живота си, докато пие кафето, получава епилептичен припадък, изпуска чашката и това е като знак за това, че той не оплава последния път. И това малко се отклоних, но интересно за живота на Джон Нютън. Той спира и се отдава изцяло на Бога. Значи това се споменава, но не е ясно. Просто Джон Пайпер не обяснява защо. Затова и аз не мога да отговоря, защото аз не съм чел. Тоест, моето вдъхновение от личността на Уилбър Форст е на база на тази книга, която пише Джон Пайпер. И аз всъщност интерпретирам това, което съм прочел от него. Не съм се задълбочил подробно в неговата автобиография. Затова не мога да ти отговоря. Да, чува се. Така че има една такава една такова тренде. Така че аз самият да не знаят отделя Британия от хората на тех, на държавата, от основата. Защото просто точно така в Британия, на което се да въведе тази чистота, която е това по отношение на Не. Някакъв начин. Не, но по всякакъв начин той да гледа, така да се каже, да благовества на приятели там, където той се движи, да, като с хора, с които общува. Не мога да ти отговоря. Не, изключително благотворително. Той участва. Аз просто не реших да не ви ангажирам всичко и не можах и да запомня всичко. А като тръгна да прелиствам тук всички неща, които съм си извадил, малко блокирам с извинение. Но споменаваш се за една жена, Хана Мор, която е била така филантроп и те заедно са и тя вдъхновена от него са помагали на много хора и във всяко едно отношение на всякакви организации. Включително и мисионерски организации. Така лично, нали, извън всичко, което така съм си подготвил като размишления, аз прочетох всички тези книги на Джон Пайпер, това са 15 души. И в някои от тях, даже при някои от тях много се застъпват, това е интересно нещо, може би някой така доктор би могъл да каже нещо по въпроса, изглежда има някаква наследственост, която, тук за отклоняем малко от темата за Уилям Уилбърфорст, която води до едно такова предразположеност към депресивни състояния.
което не е свързано с това, че този човек не е истински вярващ, той не гледа на Бога, просто някаква физическа, генетична предразположеност. Ето както се споменава сега, тук при жена му не е много сигурно, но ето в един момент Бог те поставя в такива ситуации или неща от живота, които според нас на практика те не благоприятстват за нашия хубав, щастлив, жизнерадостен живот. Даже аз това така просто миналия път ми се случи, като извадя толкова много листа и накрая блокирам. Но така ми е по-лесно, може би, без тях. Джон Пайпер това казва, че нашето съвременно общество изключително не харесва, не обича да ние да имаме някакви проблеми, да има трудности, да има... Когато има проблеми, ние най-важно за нас е да си ги решим, за да може да отпаднат. И тогава смятаме, че ние сме щастливи. Но истината е, че истински християнски живот, напротив, за съжаление на някои хора, нали, обратно е изпълнен с много трудности. И даже това е парадокс в живота на вярващия, на човек, на християнина, е, че всъщност нашата най-силна радост идва и се проявява и най-добре може да бъде видна от хората около нас в самите скърби. Тоест, ние много често казваме, те невярващите в много отношения са много по-добри, много по-отчитави от нас. Много по-добре постъпват. Ние често сме подли, говорим за гръба на другите, какво ли не. Да, така е, но тук е, така се каже, аз това го наричам нечовешко, нали? Нечовешко е да обичаш враговете си. Нечовешко е в най-голямата скръб ти да имаш една така радост, която всъщност е ясно, че тя не идва от нас, идва от Бога. И аз пак малко се отклоних, но те нещата са свързани. Примерно друг човек, който е имал такива депресии, това е бил Уилям Купер, който е бил съвременник на Джон Нютън. Заедно с Джон Нютън са написали една книга, която е наречена Химните на ООН, т.е. той е писал много химни. Една част от химните са написани от Уилям Купер, той е имал такова депресивно състояние и голяма част, една част от живота си Джон Нютън е посветил, като се е налагало да живее заедно с него, за да може този човек да преодолее тия състояния. Друг човек, който е имал, а в същото време химните на Уилям Купер са били едно голямо насърчение за хората, които се намират в отчаяние, в депресия. Друг човек, който е имал там наистина вече се свидетелства за абсолютно генетично предразположеност към депресии. Неговите родители са имали такъв проблем. На Дейвид Бренард, не знам точно как е, понеже аз чета на руски литература, той е бил наречен апостол сред индианците, т.е. той е бил мисионер сред индианците, повярва на 21 години с тази предразположеност, за която ви казах. В същото време получава туберкулоза, която до края на живота си живее с нея. Умира на 28 години. От тия 7 години четири години е мисионер сред индианците. Живел е в палатка и в даден момент, когато огъня през нощта изгасне в палатката и започва да пуши, той задушавайки се излиза извън палатката на студения въздух и представете си едно туберкулозно състояние, когато ти настинат допълнително дробовете от този студ навънка, какво се получава с човек, т.е. за какво ви казвам тези всичките неща, в даден момент се получава този парадокс на хора с
така да се каже, както казва Павел, тръмва в плътта в един момент неща, които нали, съвременни християнски течения казват, нали, щом такива нещата се случват в живота, значи Господ не те обича, не ти не си, или ти не си истински вярваш. Нали. Но ето свидетелство, че сред един от най-така великите мъже на вяра са били съпътствани от такива незгоди или неща, трудности. И в същото време за тях се свидетелства, че това са били хората, които са били най-така голямо насърчение за вярващите след тях. И това така, което си мислех преди да се събереме, и така, може би, не може би, всъщност е бил част от такава моя живот, че аз дълги години, някъде 91-а година за първ път отидох на църква в моя живот, но впоследствие и след казармата дълги години съм имал период, който съм бил християнин от неделя на неделя. И много често днес в църквата и ние самите за нас християнството е преживяванията, които сме имали от първите си години с Бога, как Бог ни е докосвал, как се е променил нашия живот и всъщност се получава, че като че ли останалата част от живота ни продължава да е, така да се каже, на база на тия спомени и преживявания с Бога, даже ние самите, когато свидетелстваме на невярващи, ние споделяме какво сме преживяли. И някак си в живота продължаваме да търсим отново тия преживявания, които най-вече се случват по време на служба, когато има хваление. И обаче някакси това е така. Той самият Джон Нютън, който е, освен че бил проповедник, изключително е бил известен и благословен с това, че той е, на него са пишели писма хора, които са търсили съвет и той всъщност се връща отговори. И даже той е смятан така за хирург на човешката душа. Та той в едно от писмата си обяснява, че всеки вярващ човек има три периода, нали, на млад християнин, нали, след това и нали, вече на зрел християнин. Тоест, това искам да кажа, че ако ние продължаваме да търсим само тези преживявания, които сме имали, когато сме повярвали, някак си оставаме в една такава детска възраст. И аз отново искам да припомня, нали, на себе си защо всъщност се събираме и защо разглеждаме тези личности. И за да можем така да бъдем запалени и да искаме да отидем по-напред от тия преживявания. Да може в един момент част от нашия живот да бъде това, в един момент ние да започваме да наистина да умираме за този свят. Както казва, аз съм го казал много пъти, Джон Оуен казва, колкото повече ние размишляваме върху небесните неща, толкова повече земните губят блясъка си. И аз мога да свидетелствам, нали, в моя живот, че колкото повече във времето размишлявам върху живота на тези хора, размишлявам всъщност част от живота на и причината за живота на тези хора, както точно се споменава в тази книга, която е написал Уилям Уилберфорс, са тези основополагащи доктрини, нали, които включват и Божието величие и нашата греховност. Самия Джон Нютън на края на живота си, освен че вече не е виждал добре, но въпреки всичко е продължава да повярва, казва две интересни неща. Едното е, когато негов близък приятел му казва, не е ли време, ти вече не виждаш, нали, да спреш, да проповядаш. Той казва, как може един грешник като мен, на когото Господ е толкова простил, да спре да говори, докато все още може, нали, да проповядва и да говори за Бога. А другото, което е казал, колкото и вече да остарявам и да не помня, нали, това, което никога няма да забравя, че Господ е
е свят, а пък аз не съм. Може да бъркам точно цитата, но т.е. че Господ е велик, а пък аз съм голям грешник. И това изглежда така много елементарно, някакси казваме, като го мине покрил ушите, все едно нищо не сме чули толкова интересно, обаче ако се замислиме, наистина погледнаме себе си на фона на Божието величие, на Божията святост, някакси аз така за себе си го усещам, тогава като че ли идва наистина истинското смирение, за което иначе преди това само съм си говорил и съм така искал да го имам, но тогава наистина човек идва някакси на своето си място. А нашето място е на това, че ние сме абсолютно зависими от Бога и не може нищо да направим своите сили. И така малко мислите ми се в различни посоки, но това, което иска да кажа, че желанието ми е да излезем от това детското и от това да си мислиме, че само от неделя на неделя, нали, като ходим на църква и от време на време прочитаме някой стих от Библията, нали, че с това се нашия християнски живот си е съвсем достатъчен в това отношение. И аз пак така малко ще се отвлека във времето, когато така Господ ме подбуждаше, нали, към един така по-дълбок християнски живот, както и кръстих една група, която направих във Фейсбук. Така споделях с мои приятели, казаха, бе, аз не съм доволен от моя живот с Бога. И те казаха, бе, не се преснявай, като той дявола те обвинява, нали, само да се чувстваш зле. И аз казвам, бе, ние му отговаряхме, си казвам, бе, според мен не е така. Наистина Господ ме води към един друг живот, в който наистина всички земни неща, като кариера или който е по-млад, към учение, към приятелства, към преживяване, към екскурзии, към лагери, всички неща, които сами по себе си не са лоши неща, напротив, много нещата Господ ги дава, но даже ми се е случвало такива моменти, в които ми предстои с приятели да отидем някъде за 2-3 дена, така човек да се освободи от проблемите, от работата, която върши всеки ден и така да преживеем едно хубаво време. И естествено идва така едно предвкусване, една радост, примерно в петъка вече знае човек, че след обяд ще замине, ще се прибере после понеделник чак. И 2 дена ще има или 3 хубаво време. И в един момент обаче изведнъж някакво, като че ли тази радост не е толкова голяма, той се идва ми една мисъл, си казвам, това е много хубаво, обаче живота с Бога, т.е. Божието присъствие е несравнимо с това нещо. Т.е. не че отричам това, което предстои, но разбирам, че в същото време това преживяване, т.е. то трябва да бъде в Бога, т.е. съзнанието, че Бог ти го подарява, но и през времето на това преживяване, нали, за всеки такива преживявания може да бъдат различни, ходене на ски и така нататък, или пък в чужбина на някаква хубава екскурзия, но да не забравяме, че в тия хубави преживявания те са само сянка и някакъв подарък, нали, от страна на Бога, но всъщност, че истинската радост се крие в него. Така, може би с това искам да завърша, но пак ако има някакви въпроси. Иначе още не съм взел решение, не съм мислил, но като цяло възобновяваме тези събирания, макар че, нали, не се събираме много хора. Аз така Господ, когато ме подбуди, нали, бях чел много книги и хората така споделят
мисли и казват, нали, когато Господ вложи ревност в някой, нали, за неговото дело, значи Господ приготвя нещо. Той иска да... И наистина е така. Нали. Но нещата пък стават в неговото време и по начина, по който той иска. Аз очаквах, че понеже Господ ме подбужда, нали, като обявиме събиранията, ще има към 50 човека, нали, поне. Но се оказва, че не е така. Се оказва, че на събиране, където се говорят сладки неща, нали, които учения, както казва Павел, които ги сърбат ушите, там може да може 5-600 човека да се съберат. Но като че ли малко хора... Но това са такива разсъждения. Това е по-важното, че наистина Господ прави нещата по своя начин, на неговото време, и това, което аз вярвам, нали, че когато човек бъде запален от Бога за този по-дълбок така живот, истински всъщност живот в него, той ще запали хората около него. Тъй, че не е важно колко души идват, важно е Господ да докосва сърцата ни, да ни променя и да ни използва като инструменти там, където сме, сред вярващите и невярващите, където сме, където, с които общуваме. Тъй, че събиране ще продължат, но ще го обявя за допълнително. Имах така, само като, как се наричаш, анонс. Така, може би следващия път, макар че би ми се искал и други хора да говорят, даже аз въобще не се чувствам така в ситуация да говоря. Но въпреки всичко така, има, в тази книга има една трета личност, освен Джон Нютон и Уилям Уилбърфорс, това е Чарлз Симон. Само две думи ще кажа за него. Това е бил... те са живяли по едно и също време. Даже всъщност Уилям Уилбърфорс и Чарлз Симон са родени в една и съща година. И това, което е интересно при Чарлз Симон, че той е бил пастир в една единствена църква. Това е църквата... Изчезна главата, всъщност това е била църква, която се е намирала в Кембридж. И там е бил 54 години пастир. Като в началото той е самото пастор, защото техният предишен пастир, който е бил също титуляр доста дълго време, нали? Вече не го имал и те, така спомняйки си, обичайки стария пастир, не са го възприели него като пастир. Но понеже това е било всъщност църква, това е било англиканска църква, там, нали, пастира се е поставил от ръководството и те не са имали всъщност възможност да решават дали да бъде той или някой друг. И в положение на първите 12 години, понеже те са били против него, както тук са пейките, значи входа за, може да седнеш на скамейката, те са ги запушили всички входове. И хората, които са искали да го слушат, това най-вероятно са били студенти от Кембридж, нали, са стояли в коридорите, които са между пейките. Това е в продължение на 12 години. И даже в даден момент той е на собствени средства, някакво предверие, което е било, нали, по-натам. Той е купил скамейки за своя сметка, те са ги изпочупили, изпорязали. Това е само така като анонс, нали, може би за този човек бих искал така да ви разкажа. И така, това е от мен. Един въпрос е. Да. Започнахме с брат Станислав за Мартин Лутер. Джонатан Едвардс. Жан Калвин, да, пастир Данил Игнатов говори за него. Джон Нютон, Чарлз Спърджън.
и доктор Мартин Лон Джонс като последовател на пуританите. Джон Олен Уайт? Не. Те ще може да се подготвиш. Ако има желание, може да се подготви. Да. Кой? Тя казва за домалата фина. Да. Значи, отколко време биографията се разбере? Значи има възможност никогато, така се каже, с... Аз това трябваше да го кажа с един приятел, Николай Вълчев. Един ден си искахме да започнем такава домашна група и събирания. И аз това казах. Тоест целта на тези събирания е хората да започнат да четат повече книги. И идеята е чрез една малка част от живота на тия хора да запалиме хората, защото за голяма част от хората издателство Нов човек има поредица класическо-християнско наследство, за които са написани книги за Джон Уейн, за Джон Нютън и за Чарлз Спърджън. И идеята е да може да запалиме хората да започнат да четат, защото по църквите малко се споменава въобще за който идея. Почва места, пастирите си говорят техните неща и каче даже не искат умишлено да споменат за каквито и да е други хора проповедници. И целта беше хората да започнат да искат да четат. И другия вариант също, ако искате в групата, пишете по-активно, има възможност. Значи няма задължителен ред. Това, което ви кара за чарство имам, може да стане след 2 години, може въобще да не се случи. Просто аз ви казах какво така имам на сърце. Другата възможност е да се направят, да се пише върху теми, които те са застъпвали изключително много пуританите. Примерно, една от любимите ми теми, макар че аз съм супер недостатъчен в това отношение, е семейното поклонение. Тоест, това е тема, която аз се обичам, обаче, за съжаление, в моето семейство някакси не успяхме да го направиме. За което съжалявам, но никога не е късно. Но затова се иска изключително много дисциплина, но това е част от истинския християнски живот. Защото в напрегнато време, което живеем с толкова много ангажименти, някакси на нас ни остава време да общуваме с Бога и да четеме каквото и да е. И пак причината за тия събирания е това да се запалиме и да се насърчаваме един друг, че има по-важни неща от кариерата и от всички удоволствия и ангажименти и проблеми. Друга тема, която така също мислихме, тя е много така щеготлива, както се казва, и повечето хора в нас има един бунт, който моментално идва в нас. Примерно темата за Господния ден. Тоест Господния ден, като един ден, в случая неделята, нали, това е християнската събота, нали, деня, в който Господ Исус Христос възкръсна. Това е ден, който пуританите са отделяли изцяло изключително за Бога. От сутринта до вечерта. След богослужение са се събирали, обядвали се заедно, говорили са си или пък и след това са имали задължително вечерно богослужение. Тук също се чувствам, макар че аз говоря за това нещо, изподелена с приятели на вечерното богослужение, сякаш се някакси ме домързява, като се пребъра вкъщи, да дойда обратно. А това е било много важно, защото в миналото вечерното богослужение много често е било
с евангелизационна насоченост. Тогава са се канали приятели обикновено, които да слушат. И примерно един от хората, които споменах, че сме говорили за него, Марти Лон Джонс, изключително благословени събирания, са имали вечер такива евангелизаторски събирания. И това също е интересна тема, защото първо изпълняваме заповедта на Бога да пазиме съботата. Макар че пак кам, веднага в човек изниква един бунт, така как днеска няма да отида на риба, няма да отида на мач на Левски. Или пък, но се казва в Исаия, където се говори за поста, се казва, че този ден, ако ногата ви, нали, се отдръпна от това да вършите своите си удоволствия, своите си неща. И за пуританите този ден е бил като едно предвкусване на това, което ги очаква един ден, и отделно това е било като ден, те са вярвали, че Бог дава двойно благословение този ден, както, нали, при маната, двойно благословение, за да имат сила седмицата, нали, която ги очаква до другата неделя, да имат сила да търсят Божието присъствие и да бъдат в това присъствие. Малко се увляко, значи другия вариант е на теми, които ви вълнуват, може да се разгледат теми определени в светлината на пуританите. Има възможност, нали, някой, който така е по-силен в историята, да разгледа и някакъв исторически отрязък, така като анализ, като картина, като нещо, което пак може да не се насърчи. На практика, живота на тези трима души, които ви казах, Джон Нютон, Уилям Уилберфорс и Чарлз Симеон, те ще заживяли по едно и също време. Джон Нютон е бил с 34 години по-възрастен от тях, но въпреки всичко той е бил техния наставник. Те са живели в едно и също време с Джон Уесли, с Джордж Уитфилд. И примерно така може да се разгледа един такъв период, т.е. да се видят Божието благословение, Божието действие в този период чрез определени хора. И така. Но би ми било интересно така да има на страницата активно споделяне, за да видя, да се види, нали, кой какво го вълнува. А позволим ли някакви въпроси? Да. Аз така бях преценен, че ние забравих да почна с молитва. Господи, благодаря ти за това, че ти си ни се открил, че си ни дал да те познаеме. Благодаря ти за действието на Святия Дух в нас. Благодаря ти, че даже и когато ние упорстваме в нашите пътища, в нещата, които ние търсиме, нещата, които времените неща, които ни дават някаква радост, че ти винаги ни говориш в сърцето и винаги правиш така обстоятелство, че ни върнеш обратно към тебе, обратно към твоето слово, към истината от твоето слово. Благодаря ти за радостта, която ни даваш, за милостта, която имаш към нас, за надеждата, която имаме. И моля те, дай ни да живеем според тая надежда, да не търсиме време неща, да не търсиме вечните неща. Благодаря ти за всички, които дойдоха, благодаря ти за всички, които гледат. Моля те, работи в нашите сърца. Изобразявай твоя образ в нас. Дай ни да станем чужди за нещата, които са в този свят. И както Георг Мюра е казал, че един ден, казва, аз умрях за Георг Мюра, за похвалите, за обидите, за критиките. Дай ни да умираме за тези неща. И да бъдем привлечени от твоята светлина, от твоята личност. И да живеем за Тебе. В името на нашия Господ Исус Христос се моля и благодаря за всичко това. Амин.